Днес ще играем на Майнкрафт с Ники. И сега ще почнем един нов свят. На Survivor. Survival. Добре, няма значение. Така сега. Съберем 10 дърво и ти събери 10. Защо 10? А може да съберем мечове, после и кирки, а може да хубаво съберем аспайра, трябва да кажем, кабелстон. Взимам вече 5. Аз съм 5. Ми взимай моето дървото, Мангасар. Така ще сдели, в момента и Ник снима и ще пусна и двата клипа, ще кажа да ми прати него, да ги пусна от неговата гледна точка в моя канал. От неговата гледна точка. Как го каза? Колко стик да направим? Колко стих са? Стик. Колко стих? Ще направим... Стига се вече. Аз ще ми 11 дърва. Стига се. Аз съм готов. Що стана? Дай ми го. Аз ще направих един, бе. Сложи го. 15 ли да правим? Аз мислех, ще направи ти. Не. Ще търсим мина. Защото имам късмет в мините. Хора, ако са ми гледали мините клипове, намерих 5 диаманта в мината, после без да искам паднах и намерих още 7. Това сега тук търсим като тъп. Та ти си такъв. Трябва слави то. Не съм то. Аз съм славито. Ма как иска? Има крава. Умри. При мен е кокошка. What? Сколько стана черно, ей. Така. Ако чуете кой рупа, Ники рупа. Така давка них нещо. Аз супер много ме дразни. И ето я. И не. Фак. Тук го трябва. Поли, това тук е. Ти ли прилича на мина? Епа да. What? Аре там да живее, бе. Аре. Аз намерих мина. Идем при тебе. И овца. Я убита овца. Ако овца. Ма не знам, аз не те виждам къде си. Не ми виеш никъде, човек. Ма видях ти, нека няма. Чакай нападна в мината би си. Его, аз вече съм умината. Аре, ки отиде тази овца. Чакай тук съберем кабелство малко да мога такова. Там има още 2 овци. Добре, аз ще съберем такова, може да направим още една кирка. Не, всъщност това са били кокоши. Айде намерих. Не, това е малка овца. What? Малката овца. Защо не мога да удара овцата, човек? Аз намерих айран, да знаеш. Като влезеш се обри веднага назад има айран. 4 или 5 айран са. Тук дай ми и това. Ще се правим нов още. Крафтинг тебе ми трябваш. Къде? Ето ще живеем хора. В тази дуката е така ти приличаше на мина. Те е точно до мината. И аз съм голем рахит на телефон. Вау, логика. Да. Не мога да играя на телефона, на компютъра много по-ми е лесно. Защото е много по-лесно. Чакай, ако му усилим яркостта, ако не ми е до край ми. Моето е до край. What? Като ще е най... А мен ми трябва кол, защото... Аз събирам айрона. С факирка. Не е обикновено. Не с обикновен, не мога да събереш. Аз не съм тъп, бе, играл съм Майнкрафт. Я да знам, Играл бе. съм повече от те. Малък игра Майнкрафт. Играл бета версия. Трябва да намерим кабелство. Какво трябва да намериш? Аз пък кабелство. Вече не знам, що говорим.
Чакай, това го има навсекъде, бе. Кол. Исках да кажем кол. Казва, това го има наистина свет и виж. Какво случва? Там ще живеем, къде ти казах, нали? Да, трябва да си я правим. А, Ох, бе.